Здравейте, аз съм Кристиан Костов и в момента снимаме клипа ми за Евровизия тази година. Beautiful Mess се казва парчето. When the world shakes us, trying to take us out of line. Fear of tomorrow, feelings we borrow for a time. Пея за това, че висим на косъм и всеки ден може да ни е последен. Никой не знае какво се случва, какво ще стане утре, какво ще стане днеска. И единственото нещо, което ни спасява, е любовта. Така, имам една супер приятна компания от VS Dance. Ние сме поне 30 човека тук и правим едни супер яки масовки, супер яки неща. Здравейте! Казвам се Вики, това е Симонка, това е Печи. Ние днес взехме участие в предстоящия клип на Кристиан Костов, който беше страхотен снимачен ден. Беше много забавно, много цветно. Предстоят много хубави неща да видите. Всъщност идеите дойдоха доста спонтанно, мога да кажа, че целият екип и на Virginia Records и моя екип и въобще заедно с Милен Данков се бяхме събрали, обмисляхме всякакви неща, честно казвам, имахме само 3 дена да подготвим всичко, но пък мисля, че се получи много готино, така че ще видите, заслужава си. Неща ще се случат в клипа, надявам се хората го оценят. Страхотна песен, страхотен артист, страхотен глас. Еми това беше от нас. Тук що приключихме с снимките, надявам се да ви хареса клипа, надявам се да се изкефите на парчета толкова колкото и аз и ще се видим на Евровизия.